Здравейте, вие сте също от деня, предаването за новини, анализи и коментарията. Какво сме ви подготвили днес? По-строги мерки срещу вируса, ще се овладее ли заразата, ще отдъхне ли системата? Разговор с директора на Пирогов, професор Асен Балто. И още. Решенията на управляващите и общественото недоволство. Коментар на съпредседателят на Демократична България, Атанас Атанасов. Първият ни гост е професор Асен Балто, директор на единствената спешна болница у нас Пирогов. Господин Балтов, напоследък редовно го виждаме в щаба. Здравейте! Добър вечер! Западна Европа вече леко разхлабва мерките. Ние тепърва ги въвеждаме по-строгите. Не закъсняхме ли? Не, мисля, че не сме закъсняли и много точно обяснихме днеска на брифинга защо. Ако си спомняте, Франция имаше и момент, в който имаше 52 000 новозаразени на денонощие. Тоест, това, че се затваря точно в този момент, поискахме да бъде затворено и това стана е благодарение на това, че ние имаме много ясен, точен план какво трябва да се случи и кога. Щом нараснаха новозаразените над 600 на 100 000 население, тогава ние веднага алармирахме и поискахме това да се случи. Тоест, вие казвате, имаме точен план, защото нали знаете, че една от основните критики към управляващите е, че план няма, че се действа след дъжд качулка, според ситуацията, че е хаос заради това в системата. Сега, вие не сте офицер като генерал Мутафчийски и можете да си позволите коментар. Ами аз има ли да си... план наистина или се действа стихийно? Разбира се, че има план. Как смятате, че една болница може да се реорганизира в рамките на 10 дена, ако няма план за това? Или как, примерно, може да бъде посрещнат поток от 5000 пациенти в рамките на 7 до 10 дена, които да минат през триажната зона, ако за това нямаме подготовка? Знаете ли, професор? Това не е хаос. Това просто, пак съм го казал и ще го кажа отново. Когато влезете в Пирогов, ако погледнете в коридора, вие смятате, че цари някакъв безумен хаос. Но всъщност всеки чака пред определен кабинет, на него му се извърши някакво изследване, чака да влезе да му се направят съответните прегледи. Също се получава в момента в системата. Някой мисля, че има хаос, но това не е хаос. Да, и ще ви кажа къде идва това усещане. От липсата на медицински персонал. От това че лекари отказват да в болниците, в които работят, има напуснали ваши колеги отказ да се откриват такива COVID отделения. С несъгласието на някакви решения. Затова, че като че ли, докато усетиш проблема, и едва тогава се сещат, че трябва да бъде решен. Ако имаше план, защо тогава умират хора на стълбището на болниците? Защо се връщат други? Защо линейки се лутат? Линейки се лутат, защото знаете, че натиска върху системата извънш стана огромен. И то стана огромен благодарение на това, което видяхме преди малко във вашия репортаж. Отново има хора... Кое сега пак медиите които сме виновни? За какво сме виновни сега? Има недоволни, които отново са без маски, които през цялото време не мислят, че трябва да мислят малко по-отговорно за личното си здраве, за здравето на хората и все пак да знаем, че човешкият живот е най-ценното нещо, което ние защитаваме. Чакайте сега. Имате предвид протеста, който днес беше... Еми, вие го показахте, да. Първо, ние не сме видовни, че сме го показали. Първо, второ, хората имат право да недоволстват. Съгласен съм, имат право, но и ние имаме право да искаме да бъдат малко по-отговорни. Трето, как може да се сърдите на хората, че са недисциплинирани и че не носят маски, при положение, че вие лекарите се разминавате по фундаментални въпроси, свързани с коронавируса, и то лекари, които ние виждаме на екрана, лекари, които стоите рамо до рамо, стол до стол в щаба. Водещ инфекционист, лекар на отделение, вече COVID отделение, който, както сам казва, маската му е в джоба и му мирише на джоб, защото я носи от септември месец. И как тогава се сърдите на хората? Аз не искам да коментирам колегата, но смятам, че разумно и трезво мислите хора виждат кой ги лекува и кой просто говори по телевизията. Това е. Факт е, че в момента наплива към Пирогов е огромен, докато към инфекциозна болница не е така. Сега, има ли според вас значение дали той говори, че маската му е в джоба и хората, които идват в Пирогов, знаят, че в Пирогов ще получат нужното и компетентно диагностика и лечение? Не знам, аз само казвам, че не бива да се сърдите на хората при положение, не, че не се сърда на хората, но когато здравната система е под натиск, когато всички го виждаме, най-малкото трябва да се замислиме защо е под натиск и кой е довел до този натиск навърху системата. Мерките такива, каквито ги въведохте и ги предложихте, са приети от днес и ще бъдат въведени в петък вечерта, адекватни ли са? Трябваше ли да бъдат по-строги? Какво казвате вие, лекарите?
Подтекста е дали пък политиците отново не са надделяли? Не, този път политиците не можаха да надделеят. Имахме 3 дена разговори, благодарение на министър-председателя, който през цялото време позволи да има 2 лагера на щаба, министъра на здравеопазването и всички, които бяхме обединени около идеята, че трябва да се наложат по-строги мерки, доцент Кунчев, и от друга страна бяха министрите, ресорните министри, които защитаваха тезата, че трябва да се мисли за икономиката. Съгласен съм, трябва да се мисли за икономиката, но в тази икономика все пак трябва да има живи хора, които да работят в тази икономика. Защото ако ние не позволим и не запазим човешките животи, кой ще работи в тази икономика? И именно това и беше идеята, и затова ние поискахме в крайна краща да има малко по-строги мерки. Забележете, малко по-строги, защото ако погледнем една Франция, Макрон от снощи излязъл по телевизията и е дал една обширна пресконференция, на която казва, че ресторантите, фитнесите и други заведения ще отворят след 20 януари. Леко разхлабване на мерките и позволяване на обиколки до 20 км след 15 декември. Да ли разбирате, че това, което се предприема в момента в България, е много по-елегантно и много по-така, как го кажа, по-добре измислено, само и само да има така един баланс и всички да останем доволни. С този баланс и елегантност обаче, какво смятате, че ще постигнете? Аз лично мисля, че и такива са и нашите така предварителни разчети, че ще спаднат броя на новозаразените, ще намалее натиска върху здравната система, ще ни даде възможност ние да вземем глътка въздух, ще ни даде възможност да имаме едни хубави коледни и новогодишни празници, които всички желаеме да прекараме, който, разбира се, не е дежурен, с семействата си и с приятелите си. И ще ни покаже, че когато спазваме мерките, и когато ние сме отговорни, единни и солидарни, ще успеем да пребориме този вирус. Не на последно място идва и ваксината. Знаем, че до края на годината ще има ваксина и ние сме едни от тези, които ще имат първи ваксината в България. В Европейския съюз. Ние готови ли сме това, защото в Германия, в Великобритания, там вече хората са готови с логистични вериги, с схема, кои групи, как, кога. Точно така. Вие това обсъждате ли го в щаба? Обсъждате ли го? Обсъжда се в щаба, обсъжда се с здравния министър, обсъжда се и с министър-председателя. Джипката. Имаме готовност да направим този план, който е необходим, който сте видяли, може би, в Германия, че се определя, че евентуално на всеки, който ще бъде вакциниран, му се дава 2 минути да бъде извършена тази вакцинация. Правиме логистичното разпределение, така че ваксините, които се нуждаят от минус 70 градуса температура, да имаме такива хладилни камери, къде да ги държиме. И аз мисля, че не на последно място, което е много важно, трябва най-скоро време ще започне и едно добро обяснение защо всъщност трябва да се вакцинираме и каква е целта на тази вакцинация. Знаете, че над 40% от Знам и друго, че в момента има дъжд върху нас, който ни ръси с вируса и ние постоянно се заразяваме. Да, и това го има. Но специално за вакцината, опасенията, ни от така, да кажа, разумните опасения са, че тя първо ще стане изключително бързо, имало ли е достатъчно време за тестване и всъщност няма ли тези, които първо ще бъдат вакцинирани, уж тези, които наистина имат нужда да бъдат предпазени, няма ли да се окажат в ролята на опитните хора? Аз лично ще се вакцинирам, казвам го наофициално, пред всички ще се вакцинирам и ще дам пример, че това трябва да бъде направено. Най-вече за мен лекарите и хората, които са на първа линия, тяхната защита ще бъде изключително важна. Масово тестване на населението, така по примера на други държави, обсъжда ли се това? За сега не е обсъждано. Бързите антигенни тестове, които се въведоха, както виждате в момента, даже вече ще имаме възможност за PCR тестване на всички, които им е издадено направление. Да, касата и да, това е също една добра новина, на която трябва да се обърне особено внимание. Няма да бъдат връщани, ще бъдат правени тези PCR тестове. Но масово тестване е прекалено рано. Според мен нямаме повече от 15% от населението, което да се е срещало с коронавирусната инфекция. Тоест не би имало такъв ефект, както в други държави? Не. Видя се, че примерно в Словакия, се оказа, че да, срещали се, но някои са го боледували, други не, но това не им даде никаква информация по-сериозна. Защо се оказахме началните места по смъртност? Защото не спазвахме мерките. Защото имаше разнопосочни говорени от определени колеги, които включително и в момента се опитват да ни обяснат, че този вирус не е опасен, че това е един грип, но
Виждате какво се случи, когато не се спазиха мерките и когато, когато се даде възможност да, ние да спазваме едни доста по-разходени мерки спрямо в другите европейски държави, какво постигнаха с това говорене. Това е моето обяснение. Връщате ли болни в Пирогов? Имаше случай на хронично болен или човек с инсулт. Да, случаите вече са инсулт, толкова, че дори да греша, прощавайте, човек, но върнахте човек. Беше, когато имахме проблем с нашето неврологично отделение, което колегите бяха в карантина, поради повече от тях се бяха заразили с коронавирус и се лекуваха, и тогава просто беше затворено неврологичното отделение. Ние сме го пренасочили към друго, а не че сме го върнали. Много грубо да се каже, върнали сме. Никой от нас не си позволява да връща пациент. Правим всичко възможно да поемем всички пациенти, които имат необходимост от лечение и консултации. Вие правите всичко възможно, но дали наистина е така, хронично болни, които имат нужда от лекарска помощ, но нямат, за щастие, не са заразени с коронавирус, имат ли достъп до лечение? Имат, разбира се. Имат, защото наистина. Да, така е. Потоците са разделени. Ние си имаме коронавирус на COVID зона, която се занимава с инфектираните с коронавирус. Имаме отделно кабинети, които лекуват пациенти, които имат спешна необходимост или хронични обострени състояния. Между другото, не са малко вече и пациенти, които имат хем коронавирус, хем и други хронични заболявания. Примерно, не е рядка в момента случая да има инсулт или инфаркт, съпроводен с коронавирусна инфекция. То не е в малко случаи и осложнение от коронавирусна инфекция, засягането на малките ендотелни клетки, които водят до тези тромби и емболи, които се образуват. Каква е сега картината в вашата болница? Всички отделения ли вече работят? Картината е колко следната. Лекари ви липсват извън строя? 13 отделения са преобразувани в коронавирусни отделения, където се лекуват пациенти с COVID. Някои от тях са смесени с хирургични, с ортопедични, травматологични проблеми, с неврологични проблеми, урологични проблеми. За тях се грижат колеги, които имат специално съответната, която е необходимо за спешно състояние, плюс естествено и коронавирусната инфекция. Що се отнася до колегите, които работят с коронавирус, те са 450 в момента командировани в коронавирусните отделения. На ден преминават средно около 200 до 250 пациента, които търсят помощ свързана с коронавирус, и между 30 и 40 на денонощие се приемат в Пирогов за лечение свързано с тази инфекция. Разбира се, почти толкова изписваме на ден. Търсите ли хора? Да, търсиме хора, особено за санитари, които да работят в коронавирусна среда, защото се оказва, че те са най-необходимите. Ние имаме нужда, разбира се, и от специалисти, които са лекари, медицински сестри, но все пак имаме голям потенциал в Пирогов от такива хора и имаме достатъчно, които да покриват екипите, но санитари, които трябва да извършат по-тежката работа, която е не толкова специфична, имаме необходимост от още допълнение. Аз пак се връщам в началото на разговора, когато си говорихме, че е имало план. Да. И че вие твърдите, че и вие, управляващите, държавата сме влязли подготвени за втората вълна. Ако беше така, не можеш ли да се реши по някакъв начин този въпрос с липсващите ви кадри? Не, не може дали да се реши. Дали от млади колеги ще ваши? Ще ви кажа защо не може да се реши. Защото, примерно, никой не знае дали ще спрат обучението, никой не знае дали ще може младите колеги да дойдат да ни помагат. Факт е, че в момента имам вече 20 шестокурсници, които са дошли и са влезли в среда и работят. Факт е, че имаме допълнително дезинфектори, които също дойдоха и работят в среда. Никой не е искал да затвори Пирогов, половината от Пирогов да бъде затворено. Когато това казаха, че трябва да бъде направено, веднага беше направено. Ето това е план. Сега, натиска безспорно е голям. Още повече не само Пирогов, но и защо болниците, които се намират в София. Няма какво да се лъжим. Хайде да кажем на хората кога да се ходи в болница, за да не си хабяте времето, а и вашите ресурси. Кои случаи? При първите симптоми, когато най-често това е повишаване на температурата, мускулна слабост, болки, главоболие, гърлобол, тогава... Да търсим болницата? Не. Тогава трябва да потърсим помощ от личния си лекар, той да ни каже какво да бъдат нашите първи стъпки. Сега вече виждаме, че ще може да бъде издадено направление и за PCR тест. Получат ли такова направление, те вече могат да отидат в лаборатория, където да бъде направено
този PCR тест. В рамките на следващите 24 часа те ще имат резултат и тогава, ако е потвърдена диагнозата за коронавирусна инфекция, ще бъде насочено вече специализираното, специфичното лечение, което правят личните лекари, а когато видим, че то не е достатъчно, тогава вече той може да бъде насочен за хоспитализация. Добре, финал на нашия разговор. Пак ще се върна в началото с това, налагате мерките, обаче сигурно ли, че наистина на 21-ви ще ги вдигнете. И крайна сметка, ние и март месец бяхме дисциплинирани и си стояхме вкъщи. Виждаме какво ни се случва 8 месеца по-късно. Аз мисля, че това, което сме обещали, ще бъде факт. Ще видите, че в рамките на първите 10 дена случаите драстично ще намалеят на новозаразените, а в рамките на 3 седмици ще намалеят и случаите на смърт. Тоест, това, което ние сме заложили и което искаме да се случи, ще бъде факт. Това ще ни даде възможност наистина да не имаме ни хубави, светли празници. Дай Боже да сте прав, професор Асен Батов, директор на Пирогов. Благодаря. Останете с нас. Още от деня продължава. И така, следващият гост е генерал Атанас Атанасов, съпредседател на Демократична България. Здравейте! Добър вечер, имахте... зрителите на Националната телевизия. Имахте възможност да чуете част от разговора с професор Балтов и знаете за мерките, които бяха взети днес. Първите ви коментари. Знаете ли, аз никого не искам да обиждам, но бях провокиран и ще го кажа това нещо. Няма работа на господин Балтов да коментира кой защо, за какво протестира в България. Или той изрази мнение, защо протестирали някакви хора срещу мерките. Така се получава конфузно, когато политически решения трябва да бъдат обяснявани от хора, които нямат политически ангажименти. Тук говорихте за това, че президента на Франция Макрон дал обширно интервю, обяснил, ми да, тези, които вземат решенията, те трябва да обясняват на хората какви решения вземат и защо ги вземат. Малко ли са това, че имаме цял щаб, който обяснява? Така. Оглаве със здравния министър. Когато бяха наложени тежки ограничения и те дадоха резултат, това трябва да се подчертае, господин министър-председателя даваше по 2 брифинга на ден. Сега не го виждаме. Знаете ли, да ни прозвучи грубо, той много обича да се бори да е първенец за нещо. И този път успя да направи България първенец по смъртност в света. Ето това е резултат. Това е резултата от липсата на план, от липсата на мерки и от закъснелите мерки, които сега се вземат последния момент. Само, че генерал Атанасов, нали знаете какво отговарят лекарите на това, че ние сме първи по смъртност в момента и относно протестите и маските? Те казват да питаме тези, на чийто протест маски се горяха. Аз никога не съм подкрепил това да се горят маските. Винаги съм защитавал и моята политическа сила Демократична България. Ние сме излезли с няколко позиции. Вируса съществува. Той е много опасен. Покуси толкова много животи в света, така че трябва да има мерки. Те трябва да се спазват. Въпросът е, че българската власт днес няма общественото доверие за да налага такива тежки мерки. Искам да го подчертая това дебело. Това е основният проблем на управлението на страната днес. Добре. Вие и изобщо опонентите на това управление непрекъснато казвате, че то е изчерпано. Да. Че то е приключило. Само, че ГЕРБ 3 кабинета продължава своя мандат. Не изгубихте ли тази битка в този какво смисъл? Какво да направим? Да вземем тоягите и отидем да ги набием ли? 120 дни ли колко беше тук, площадите бяха пълни. 70-75% от българите при социологическите агенции казват, че трябва незабавно да се подаде оставка от министър-председателя и от главния прокурор. Между другото нещо го забравихме напоследък. Какво друго трябва да се направи? Нали? Това е въпросът всъщност към вас, големия. Ние сме образовани, възпитани, културни хора, изразяваме своето отношение от тук нататък. Другата страна трябва да има чуваемост. Това е, разбирам ви, но това е големия въпрос и към вас с обратен знак обаче. Повече от 3 месеца протести, близо 65% доверие имахте обществено. И какво постигнахте? За съжаление, нищо ефективно, което може да повлияе на сегашната обстановка. Защо? Какво не ви стигна? Защо? Няма какво да ни стигне. Борисов се е вкопчил във властта и не пуска. Вие на негово място щяхте ли да я пуснете? Вижте,
Става въпрос тук за отговорност. Аз не искам да съм груб, но тази агресивна некомпетентност, която наблюдаваме, тези калинки, които са окупирали властта и на всяка цена я държат, именно това доведе до това състояние на нещата. Ама те казват, че са отговорни за това стоят. Защото ако били подали оставка, сега няма да има, например, бюджет в тази криза и няма да има кой да управлява тази тук, криза. Това с бюджета ми е ясно, че Борисов иска за пореден път да разпределя той парите и порциите. Между другото, направи справка, не можах да намеря някъде отметка Борисов тази година да е ходил в парламента. Вижте, имаме тежка ерозия на институциите в страната. Парламентът е със 7-8% подкрепа. Именно липсата на подкрепа към основните институции в държавата трябваше тези хора да им покаже, че е време да отстъпят. И тук искам да кажа, ако август месец, там на това събиране, когато на оная поляна беше събрал целия си елит, Борисов беше подал оставка, към днескашна дата България щеше да има нова конфигурация в парламента, щеше да има сигурно ново правителство и ново доверие щеше да има в властта, която да може да налага тежки ограничителни мерки, които да водят до това да се защитават човешките животи. Защото защитата на здравето и живота е национална сигурност, а не прищявка на този нонс. Сега, вие казвате, че не сте успели протестите да постигнат главната си цел, оставка на премиера и на главния прокурор, защото премиера се е вкопчил. Обаче има и друг прочит на това, че не постигнахте целите си. На това, че може би има някакви лидерски проблеми. Какво имам предвид да обясня, пък вие ще кажете защо ви провокирах усмивката с този въпрос. Сякаш, ще отречете ли, че сякаш всеки си говореше своите лозунги? Всеки събираше своите съмишленици на различно място. Един пред фонтаните, друг пред съдебната палата. Но всички... И така се разпиля, като че ли енергията. Но всички заставаха за двете основни искания. Оставка на министър-председателя, респективно правителството и нови избори, и оставка на главния прокурор. Всички заставаха за това. Разбира се, че може да има разноговорене, при условие, че има леви, десни и така нататък. Но пак ви казвам, всички бяха обединени за тези две искане. И до ден днешен, аз съм сигурен, че в някакъв смисъл, че ми извините, пандемията се яви съюзник на властта. Защо? Как? Тя разсея тази протестна енергия, защото страха е най-опасното чувство. И това е съвсем нормално да се случи. Но липсата на доверие в тази власт ще доведе до много радикални решения, може би и по-късно. Аз не смятам, че протестът е бил напразен. Хората чуха, разбраха, видяха много неща. Видяха, например, това, че Борисов обича да дава от общите ни пари, ама ги дава там, където ще му ги върнат в онова чекмедже. За асфалт, за бетон. И пенсионерите как ще му ги върнат? За асфалт, за... Вижте, учителите, на които увеличава, как ги ще ги върнат? Тези 50 лева, които били за лекарства. Аз мога да дам веднага няколко примера. Защо трябваше да бъдат наляти 3 или колко милиарда в руско-турски поток, който между другото ще бъде затворен след няколко месеца? Кой ви казва? Тези пари, моля? Кой ви казва, Държавният че ще бъде департамент затворен? Го казва, не аз. Нали? Това е балкански така, поток, не да, е турски добре. Поток. Няма да спорим. Казват управляващите. Аз давам пример. И други такъв тип разхищения за... Нали, между другото, е нещо изключително важно, което трябва да бъде поправено много бързо в следващия парламент. Парите за инфраструктура в България вече се раздават без обществени поръчки. Борисов ги раздава през едно държавно предприятие и там от милиарди се раздават. И сега казват, ама няма пари за здравеопазване. А как да няма пари? Нещо друго искам да ви кажа, понеже сега бюджетната процедура тече. Твърде набързо мина, защото нали, здравната криза покрива всичко. Към днескашна дата българският външен дълг вече е 40 милиарда. 4 пъти е увеличен българският държавен дълг за времето на управлението на Борисов. Грубо казано, от 10 на 40 милиарда. Ето това са управленските способности на Борисов. Така, и вие казвате, в следващия парламент ще трябва да се спре с някои неща. Към момента социологията предвижда, че вие ще минете границата. Но въпросът е друг. Който и да управлява, ще трябва да управлява в коалиция. Да. Честно ли е сега, с днешна дата,
да се обърнете към хората и да кажете кои биха били вашите съюзници. Уважаеми зрители и български избиратели, Демократична България в следващия парламент ще се бори да получи управленски мандат и да го реализира с сегашната извън парламентарна опозиция. Защото тези, които днес са в парламента, и управляващите, и опозицията са статукво, които ни доведоха до това положение. Това е моят отговор. Така, сега обаче ще трябва да обясним малко. Да. Извън парламентарни, какво означава? Означава ли това, което чухме преди дни от господин Арман Бабикян, който казва: с удоволствие сме склонни да работим с Демократична България и Изправи се БГ с партията на Слави Трифонов. Казвате ли вие това? Това са политическите сили, които социологията казва, че извън парламентарните, че ще влязат в парламента, и ние сме длъжни да проведем консултации и преговори помежду си. Върват ли тези консултации вече? Защото господин Бабикян казва, че правят нещо като комитети. Вие участвате ли в тези комитети? Значи, върват ли вече такива разговори? Има собалки, има разговори. Аз не съм упълномощен да вадя кухнята на балкона, както се казва. Но като отговорен човек искам да заявя това, че днескашното политическо статукво има нужда от радикална промяна и ние, като претенденти за това да управляваме, сме длъжни да намерим пътищата за концентриран натиск върху това статукво. Правите ли общ политически проект? Това ли означава с Майя Манолова, Слави Трифонов и Арман Бабикян? Не означава това. Не означава това. И не сме стигнали изобщо до там. Разбира се, има и такива идеи и те трябва да бъдат обсъдени. Дойде при мен човек, който аз уважавам, и каза: господин генерал, вие 89-та година на колко бяхте? И аз казах: на 30. А помните как се създаде СДС? Точно това исках да попитам. Много СДС всичко ли ще правите? Не, има такива идеи, но аз не мога да се произнасям тук. На първо място, вътре в нашето политическо обединение, ние трябва да проведем този разговор. Кой е принципа обаче, който ви събира? Защото не сте ли много различни? На какъв принцип се събирате? Всички вижте, срещу ГЕРБ. Това ли е принципа? Аз, например, изповядвам верюто, че и ще работя с всички сили за това, че ние трябва да възстановим парламентарната република. Защото днес България не е парламентарна република, независимо какво пише в член 1 на Конституцията. Ние трябва да възстановим не само авторитета на основната институция, а това трябва да бъде средището, където публично под прожекторите се вземат решенията. И то основно решенията за това как се харчат общите ни пари, а не сега Борисов от джипката да ги раздава. Разбирам. Генерал Атанасов, обаче, как обяснявате на десните си съпартийци евентуален съюз с Слави Трифонов, който никога не е пестил критиките към, да речем, към господин Иван Костов? Или как ще обясните на десните си съпартийци един съюз с Майя Манолова и нейното минало? Вижте, много неща мога да обясня. Нямаме достатъчно време тук. Имаме. Още малко време. Изтече прекалено много вода от тези времена, за които говорим, първо. И второто, което трябва да сме национално отговорни. Не случайно ви казах 2-3 факта. Първият, че Борисов не направи първенци по смъртност в света. Втория, че имаме рекорден външен дълг. Това, че 70-75% от хората казват, че това статукво трябва да бъде разрешено, ние сме длъжни да чуеме гласа на народа. Добре, обаче, ако Борисов е олицетворение на модела, срещу който вие се борите, означава ли, че ГЕРБ без Борисов е вариант за разговори? Не означава. Не означава, защото... Категорични сте. ГЕРБ без Борисов е нищо. ГЕРБ без Борисов са калинки. Това е. Не, защото ако на принципа, на който е срещу Борисов, с него ще се взяваме, то тогава можем да продължим този списък. И Цветанов дори критикува ГЕРБ и Борисов. Аз ви казах, че ние сме готови да работим с всички, които са извън парламента и имат шанс да влязат в парламент. Сегашното парламентарно статукво ни доведе до това положение и с тях няма какво си говориме. Финал. Благодаря ви за този разговор, генерал Атанас Атанасов, съпредседател на Демократична България. Благодаря. Така се разделяме до утре, веднага след новините в 18. Добре.